и на американския ансамбъл вчера с отлично представяне. Black Betty, whoa, Black Betty, Black Betty had a child, don't think gonna wild. She's always ready, she's all rock steady. Whoa, Black Betty, yeah, Black Betty. Изпуснат обръч на взаимодействие. Тук излизане извън терена, но все пак беше уловен. Елементът ще бъде зачетен. Така по-лесно взаимодействие. Пропуснаха размяна. Видяхте, наложи се да си разменят уредите ръка в ръка, за да продължат. Но според хореографията направиха бързо, за да успеят да продължат наистина. Реално има ситуации, които още по време на тренировката се изработват как да излезеш. Тук улавяне извън терена на риск, но улавяне, така че ще имаме зачетено упражнение.